Дадена ни е отсечка AB. Задачата ни е да построим симетралата на тази отсечка. Припомни си какво означава симетрала. Това е правата, която е перпендикулярна на отсечката и я разполовява. Тоест, ще минава през точката, която е среда на AB. Ще използвам инструментите, които имам на разположение, за да чертая на екрана. Когато работиш на лист, ти, разбира се, ще използваш твоите линийка и пергел. Първото, което ще направя, е да начертая окръжност с център точката А и радиус дължината на отсечката AB. Това е окръжността. Сега ще начертая друга окръжност с център точката B и същият радиус дължината на отсечката AB. Ето я и втората окръжност. Виждаш добре, че тези две окръжности се пресичат в две точки. Когато ги свържа, получава се права, която разполовява AB и е перпендикулярна на отсечката. Но това са точно условията една права да е симетрала на дадена отсечка. Така че сме готови.